години моя вуйчо събираше с един стар магнитофон историите от моите баби, дядовци, пралели и прачичовци. Днес ми се иска да направим същото това нещо, но не само за най-близките си роднини, а за хиляди, а може би и милиони хора по света, да разкажем техните истории. Във видео, виртуална реалност, текст, аудиозаписи. В интернет ежедневно се качват милиони истории, които имат много кратък живот. Когато Наско ми разказа идеята си, аз бях запленен от това, че Историум може да се превърне в памет на човечеството. Вярвам, че ние от Историум, заедно с вас, можем да намерим и запечатаме интересните истории за поколенията. Лично за мен най-голямата сила на киното и фотографията е в това, че всъщност печелят битката с времето. И смятам, че Историум прави това по най-добрия начин. Тези истории могат не просто да изчезнат, а могат никога да не бъдат разказани, ако някой не ги потърси. Всеки заслужава неговата история да бъде разказана. И вярвам, че няма повече или по-малко интересна такава. Щастлив съм, че съм част от екипа на Историум и ще можем да разкажем тези истории заедно с вас.